Учебен център Интелект наруши традицията и избра красив карловски ресторант тази година, за да връчи 44 сертификати на свои възпитаници, перфектно владеещи английски език. Това съобщи за Щерев ТВ директорката Вера Цанкова. Ако почвам да връчвам това на откриване на учебната година, аудиторията просто ще се отекчи, независимо от това, че това е такъв хубав повод, с който всички можем да се гордеем, не само екип на Интелект, но бих казала всичките родители на ученици, ако ще и всички карловци, защото това са карловски деца. Поканили сте днес и учениците и техните родители? И техните родители, да. Защото родителите в край на краища всички тези години плащали за обучението, а пък освен това споделяли и тревоги, и вълнения на техните деца. Така че аз лично смятам, че половин сертификат се дължи един път на ученика и другата половина на родителите. Първи сертификатите си получиха отличниците. Едни от тях са близнаците Георги и Веселина Доранкиеви, които посещават учебен център Интелект от 9 години. Мисля, че като начало беше от интерес. Естествено, надявам се да влезе в употреба след това, но голям стимул беше разнообразната учебна програма, както и преподавателите. Защото ние наистина случихме на едни доста добри преподаватели. Той просто е навсякъде. Аз не знам, аз не съм положил особени усилия да уча, както примерно в училище се налага, обаче просто така върви, случват се нещата. Обаче да, определено стимул беше това, че учителите ни предоставиха среда, това, че учебният материал беше достатъчно разнообразен и също ни разнообразяваха и по други начини, като екскурзии. Екскурзии, казахте. Ходили ли сте в чужбина? Да, дори един от двата пъти, в които бяхме в чужбина, беше благодарение на учебен център Интелект. Бяхме на младежки обмен в Англия и наистина това беше едно незабравимо прекарване. Мога да потвърдя, тъй като бяхме двамата. Също имаше много екскурзии по културни събития в София, опери. Нормални неща, да, балет. От тук нататък на къде? Никаква идея. От тук нататък ние сега ще бъдем 12 клас и след това и двамата мислим да продължаваме с обучението си. Най-вероятно ще е в България. Но... Едни млади хора да чуя да кажа, че най-вероятно ще е в България, които перфектно владеят английски език. Той в България пак може да се намери, специалности могат да се изучават на английски език, така че пак ще влезе в употреба със сигурност. Цанимир Сакутов, който е също сред отлично представилите се, коментира, че изпитът за втори сертификат е много по-труден, отколкото този за първи. Успехите си дължи най-вече на своята упоритост и на преподавателите си. Мога да кажа госпожа Пенева, може би, защото при нея 3 години съм прекарал, най-много от всичките, но и разбира се госпожа Цанкова, защото тя най-силно ме подготви в този сертификат за най-трудния сертификат. Най-трудният сертификат. И кое беше най-трудното в него? Все пак за всички тези ваши, как да кажа, и сънародници, пък и приятели, пък и познати, нека да знаят къде е най-трудно и къде ще бъде в сравнение с първи сертификат е много по-голям като обем и като часове, 4-5 часа стояхме там, беше много трудно, да, самия изпит. Също така и по-трудни упражнения, допълнителни упражнения, отколкото първи сертификат. Да, като цяло е по-труден, просто е направен, да. Но граматиката ли е най-трудна? Може би райтинга, писането. Да. Защото има много повече възможни райтинзи и всичките са в сферата на формалната сфера и трябва да пишем репорти, писма до директори, такива неща, където ние учениците не знаем как да правим, разбира се, нали? Да. Кажи ми от тук нататък колко полезен ще ти езика, нивото, което владее? Мисля, че много, защото, например, брат ми живее и учи в Англия и аз мисля и аз там да продължа висшето си образование при него. Така че ще ми потрябва много. Така е, ако можеш особено зад граница, какво смяташ да учиш?
Ами смятам да уча Computer Science, което е свързано с компютрите, което всъщност в него влиза всичко с компютър. Може да се занимаваш с това, което ти харесва накрая. На 1 октомври най-големият чуждоезиков център в района ще открие официално новата учебна година. До сега негови ученици бяха предимно от Карлово и Сопот, но тази година ще има възпитаници още от Калофер, Клисура и съседните села. Освен това, на 22 септември ще дойдат двама преподаватели от САЩ. Те ще проведат безплатни занятия за обучаващите се в интелект, подчерта още директорката Вера Цанкова. Те са хората, завършили топ университети в Щатите. Един от тях е сценарист, освен всичко. По скайпа с тях общувах. Много са забавни, много така раздвижени хора с много висок интелект, с прекрасен английски. И фактически те ще влизат във всичките нива в интелект, от малките до най-голямите. Ще имат редовни занятия там. А пък нашите бивши ученици, които примерно завършили втори сертификат, миналата година завършиха, няма значение. Също ще организирам от тях групите, да имат с тях занимания. Те ще водят беседи за, примерно, написане на мотивационното писмо при постъпване, какво включва интервю, защото в западните университети, когато се влиза там, много от елитните университети държат и интервю с студентите. Живота на студентите вече в самия кампус на университета, проблемите на младите хора в Щатите и въобще те за първи път идват в Европа, да не говоря, нали, България си е ясно, че за първи път. Много са развълнувани и казват, много ще сме благодарни, ако учениците колко повече въпроси ни задават, бихме искали да се запознаем. Все пак за нас това е абсолютно нов свят. Така че и тези ученици, които не са били ученици на интелект, но вече приключиха тяхното обучение, стига да искат. Ето тук даже оставих място, всеки, който иска да напише, иска ли да бъде включен такива групи, по едно-две занятия също ще имат с тях и мисля, че това ще бъде и интересно, и полезно, защото езика им прекрасен наистина, много. Това е език на високоинтелигентни хора.